най-големия риск за нас като инвеститори сме самите ние. Съзнал си, че времето е най-ценният Точно актив така. и искаш по най-добрия начин да го ползваш. Аз спрях да ходя на училище на 16 години като бях. Инвестирането в стойност е нещото, на което залагам аз и нещо, което препоръчвам. Value Investing е да купиш нещо, което струва $1 за 50 цента. Ако сега си на 25 години, нали, моята възраст точно, обаче имаш знанията, които ги имаш, как би разпределил тези 1000 лева? Инвестициите на фондовата борса просто са един инструмент, който ти позволява да си спестяваш парите по един доказано работещ начин. Един примерно ти имаш 20-30 години, ако си нали, като те 20-30-40 години да си инвестираш парите. Да. Ти не можеш на всяка криза нали, да се отказваш, после да се чуеш кога да влезеш, просто губиш време. Сложната лихва дава резултат след време. Ти това време изтървеш ли го, събудиш ли се първо на 40-50 години, че искаш да инвестираш, ти чудя са за 5-10-15 години не можеш да направиш. Окей ли да инвестираш всеки ден там по $20-30 или е по-добре на месечна база? Нямаме кристална топка. Никой не знае коя компания е следващата Nvidia и Nvidia изобщо може след 5 години да има друга компания. Това е най-голямата сила на фондовата борса. Всъщност асиметричната доходност. Те 100 лева, те могат да струват 10 000 лева, могат да струват 50, могат да струват 100 000 лева. Да. Ако подходите към фондовата борса с искането да забогатеете, няма да стане. Аз се надявам нали, хората да се вземат стойност този разговор и да я приложат. Здравейте, добре дошли в моя канал. Днес на гости ми е Димитър Ангелов от Ангел Димитър Community. Здрасти, Митко. Здравей, Монка. Много ми е приятно, че съм тук. Добре дошъл във Варна и благодаря ти много за поканата. Моля. Днес идеята на видеото е да си поговорим за value инвестинга, каква стратегия била подходяща за начинаещите инвеститори и каква грешка те могат да избягат, тъй като аз също съм начинаещ инвеститор и правя данни грешки и се надявам днес с разговора с Митко да изчистим някои неща. Като ще поговорим и за начин на мислене, който трябва да има един инвеститор, който иска да инвестира в стойност дългосрочно и да направим разликата между други ситуации, при които нашата пасивност не е възнаградена, в случая при инвестициите е възнаградена. Като преди да стартираме нашия разговор, искам малко да споделя, че всичко е с обучителна цел. Не е идеята да даваме финансов съвет и да ангажираме хората, те да се образуват допълнително по темата и да вземат решенията себе си. Да, така, Митко, нека да ни разкажеш някои думи за теб. Да, разбира се, аз съм Димитър Ангелов, на колко станах? 37-38, нещо такова. Май на 38 ще стана. Добре. 87 набор, не знам, смятайте. От град Варна съм и съм на финансовите пазари общо взето от 2006 година. Скоро юбилей ще чествам до година, живот и здраве, 20 години. Но аз стартирах нали, с съвсем различно нещо, за разлика от това, което в момента правя и проповядам, ако мога така да кажа. Аз започнах с трейдинг, започнах нали, с спекулация, исках да правя пари, като бях млад като тебе, даже и по-млад, това нали, ме влечеше, както повечето млади хора, между другото. И с времето разбрах, че аз не намирам стойност в това нещо, нали, да го практикувам. Спечелих много пари покрай кризата преди кризата, т.е. 2008, след това загубих нали, много пари, почти всичко и много бързо ми се изясниха така нещата, че това не е правилният път за мен. И след това, след като преминах един така хибриден период на уж дългосрочно инвестиране, но пак с наченки на трейдинг, в крайна сметка преди така може би 10-12 години започнах изцяло да се ориентирам към дългосрочните инвестиции и понатрупах доста опит, прочетох доста книги и в крайна сметка 2020 година реших, че това нещо, което вече толкова години като опит го имам, няма смисъл да го пазя само за себе си и просто реших да го споделя с широката аудитория, защото в България много е, как да кажем, много рядко се среща нещо стойностно на тази тема. Да. И просто създадох уебсайтът angelodimitar.com, след това последва YouTube канала ми Ангел Димитър, след това още 2 YouTube канала Ангел Димитър Community, написах 4 книги нали, и още неща и продължавам да действам, както и ти знаеш, понеже си част от нашето общество. Инвестирането в стойност е нещото, на което залагам аз и нещо, което
препоръчвам на повечето хора да му обърна внимание, защото то дава реални резултати. Аз даже си спомням, че в един разговор беше ми споделил, ако не се лъжа 11 или 12 клас, че си решил да напуснеш училище, въпреки че си бил в хубава гимназия, с идеята, че не си виждал смисъл от гледна точка на това да си хабиш времето, като вече си знал какво искаш да правиш. Да, точно така е. Аз спрях да ходя на училище на 16 години като бях, защото просто осъзнах, че това време, което си прекарвам там, мога да го оползотворя по съвсем различен начин. Тогава започнах, както споменах, с нещо друго, с спекулация на пазарите, но аз не мога да го отчета като някаква, кой знае каква грешка, защото ако не бях преминал през това нещо, нямаше толкова силно да затвърдя позицията си в момента, че дългосрочните инвестиции са нещо, което е доста по-ниско рисково и дори доста по-безопасно за повечето хора. Нека не си мислят хората, че нямам завършено образование. Това, че спрях да ходя на училище на 16 години, това, което направих е всъщност, че взех 2 години за една, като ходех само на изпити, и вземах си там изпитите и след това даже и висше образование съм изкарвал и така. Тоест всичко се точно, няма никакви проблеми. Завършил си, обаче това ми беше интересно, това те питах, тъй като осъзнал си, че времето е най-ценният актив и искаш по най-добрия начин да го ползваш. Просто като виждах съучениците ми там, сега то нормално, сега между другото дъщеря ми е горе-долу в тая възраст, тя е малко по-малка е, 8 клас ще бъде сега, на 15 години ще стане, но аз тогава, като бях на нейната възраст, започнах така това нещо да не го приемам. В смисъл да ходя там, да се събираме от Зарева от двора, цигари да пушим, да пием кафета, глупости, да си говорим, просто загуба на време. И родителите ми тогава имаха действащи бизнеси и аз започнах там да помагам, започнах с демо акаунти там в Форекс брокери разни и вече като станах на 18 години, хванах нещата в свои ръце. То тогава всъщност беше превеждаш едни пари в някоя банка, те се чудят сега това 18 годишното момче, те първо не ми вярваха, защото и в момента съм много младолик. Отива там някакво дете, нищо, че съм на 18 години, примерно, те ми казват, ти мязаш на 12 годишен и не искат да ме такова, взимам, викам майка ми или баща ми, примерно, да ми преведат парите. Чакаш, няма така интернет свободно достъп в 2006 година да видиш парите в акаунта ли се хареса, превеждаш малко пари, само за да ги издумкаш, дето се казва, за няколко часа след това, после айре пак така и така се завъртяха нещата за мен, но прав си, значи времето, ако не го бях използвал това време да придобия този опит, може би нямаше сега с тебе да говорим този разговор. Супер. Хубаво, че го споделяш, тъй като аз бях на мнение, аз съм стартирал с продажа да продавам финансова литература на 17 или 18, тъй като тогава видях, че голяма част от моите набори, не че аз не съм ходил напред-назад, но исках да уча и исках да се занимавам с продажби и виждайки как, въпреки че съм бил в хубаво училище и в хубав клас и прочие, някакси ми се вижда като загуба на време. Исках просто нещо стойностно да правя, тъй като други хора бяха ми споделили, които ги имах като авторитет в моя живот, че колко по-рано стартираш на нещо, толкова по-добре. Не си мисли, че като си на 25 натрупал в кавички някакъв опит, ако е грешния опит, нещата ще станат по-качествено. И аз затова реших още от 17-18 и мен не ми виждах също на сериозно, защото стартирах с продажба на енергийни напитки и се опитвах да ги продам на приятели по някакви магазини, но много несериозно ми гледах. Но пък това не ме отказа, така че... Това е важното, да не се отказваш, защото ти няма как да постигнеш някакъв успех изведнъж от първия, втория път. Аз също съм имал всякакви онлайн бизнеси, най-вече. Какво ли съм нямал? Магазини онлайн за хапчета за отслабване, за ножове, за часовници, за... Какво ли съм нямал, занимавал съм се с толкова много неща, с реклама, с такова, може би сега да не те изложа, може би като погледна на Заре, само онлайн може би 20 така потенциални бизнеса, дето съм пробвал и наистина не съм успял. По някакъв начин не съм ги развил точно заради майндсета, който най-вече съм имал и той е бил винаги да изкарвам някакви пари. Без да се фокусирам толкова върху стойността
Да, нали, това си го отчиташ като грешка. Да. Това го отчитам като грешка, но не съвсем пак, защото ако не бях преминал през всичко това, през всичките те провалени бизнеси, така да кажем, защото те наистина са били реални бизнеси, къде самостоятелни, къде съвместни. Това е, всичкото е опит и ако не съм бил преминал през това нещо, нямаше да оценя толкова високо като цяло инвестирането в стойност и даването на стойност. Нали? Това, което започнах при 5 години, защото моят проект стартира изцяло не с комерциална цел, с блога angeldimitar.com, където и до днес, всяка седмица, пускам статии, седмичния бюлетин, нали, си върви. Смея да твърдя, че 99% от моето съдържание е напълно безплатно и никой абсолютно даже няма нужда да купува нито книги, нито курсове от мен или нещо такова. Ако иска да усвои качествена информация, просто в цялото ми съдържание всичко. Просто другите продукти, нали, съм ги направил, за да може всеки, който реши да придобие по-фокусирани знания, по-бързо и да започне да действа по най-бързия начин. Добре, нека преминем към основните въпроси и първи е, какво за теб означава value investing и инвестиция на фондовата борса, не самата дума инвестиция? Как ти си дефинираш това value investing? Значи първо думата инвестиция за мен е влагане на пари сега с цел да имаш доходност от тези пари някаква или да използваш тези пари от тази инвестиция далеч напред във времето. Това е. Влагане на пари, искам да отбележа, в нещо продуктивно, нещо, което прави нещо, където се казва. Примерно акция на компания. Примерно хващаме някаква компания, прави телефони, да речем тази компания, произвежда, иновира, развива се, дава стойност на хората. Това нещо се оценява, съответно нейната цена с времето напред върви нагоре. Това за мен е инвестиция. Непродуктивните, нали, активи, аз лично не ги отричам, но аз не ги приемам като инвестиция, затова и не инвестирам в тях. Вече value инвестинга е по-специфично, защото при него думичката value прави разликата и да кажем, че инвестирането в стойност, ако така го преведем, то е вече за хора, искащи да преминат на следващото ниво и искащи да се развият в дадена сфера, да инвестират в неща, които наистина имат стойност, а не само да инвестираш, нали, в акции с някакви тикър символи там и да чакаш като причината защо да инвестираш в тая акция, защото ще върви нагоре. Value инвестинга е много често всъщност включва инвестиране в компании, които повечето хора не са ги чували. Просто защото те, нали, в момента пазара не ги оценява, както трябва да ги оценява на база на техните финансови резултати, които имат, на база на техните обороти, печалби, нали, парични потоци. И това недооценяване кара цената да пада надолу. И съответно се получава така, че при класическото определение за value investing, това всъщност както Бенджамин Греъм, нали, го описва в книгата си Интелигентният инвеститор, value investing е да купиш нещо, което струва $1 за 50 цента или за 70 цента. Тоест да вземеш тази стойност, която е $1, да я купиш, нали, на половина, да речем. И пазарите по принцип фондовата борса е такъв механизъм, че почти никога компаниите не са справедливо оценени. В смисъл такъв, че или една компания ще е много надценена, или ще е подценена. Нали? Тя много рядко струва толкова, колкото трябва да струва. И нашата работа като инвеститори в стойност, като value инвеститори, е просто да намерим тези добри бизнеси, които пазарът не е дооценил или в момента, нали, имат някакъв проблем, който кара цената на тези бизнеси да пада моментно, но вече като прогнозираме напред, виждаме, че фундаментите така или иначе са стабилни, компанията има някакво предимство, конкурентно и просто е добър бизнес, който така или иначе ще се развива и моментните спадове просто са причина да се възползваш. Питам те, тъй като много хора смятат, че трябва да имат някаква сума, да кажем 500 000 лева, влизат в някаква компания, която е тренд, да кажем, например, Google, само защото те я познават. Това е супер, но това, че
я познават и се я чували, че в момента върви нагоре в някакъв тренд, това не означава, че трябва да я закупуват. И от тази гледна точка и мои познати влезнали са в, пак казвам, ако да не е Google, някаква друга американска компания, която е изключително популярна, но те не разбират, защото са влезнали. Това отдолу EPS, EBITDA, PE ratio, това са някакви буквички, които нямат много значение. И виждат едно зелено и червено. Когато всичко е зелено, нали сте са доволни. Не прибират печалби. Оставя на червено, нищо не разбирам, ще загубя парите, излезам от тук. И това съм го чул от хора, които да кажем са мои набори, малко по-малки, но това за мен е спекула. Те реално не знаят какво правят. И тъй като целта на видеото случая е, нали, обучителна и все пак да предоставя информация, която да е полезна, как един човек да изгради своето портфолио. Нали? Той ще изгледа нашето видео, може да се заинтересува на тема инвестиции, но какво да вземе на предвид началото? Като, да кажем, отвори, напише инвестиция, започне да гледа твоето съдържание или това, което реши, че му е полезно. Откъде да започне? Каква е първата стъпка според теб в изграждане на портфолио? Значи първата стъпка определено е да искаш да инвестираш, а не да спекулираш. Да си наясно с това нещо, че трябва да имаш една сума, която си готов да прежалиш за дълъг период на време напред. Да. Тоест, примерно, имаш една сума за следващите 5, даже 10 години. Тази сума по никакъв начин, ако я вложиш сега в която и да е компания, тя да не ти потрябва ти да опреш до нея. Примерно това да не е сумата за наема ти за следващите месеци или сумата за някакви други основни такива разходи, защото тогава вече инвестицията, тя не ти помага, ми започва да ти пречи, дето ще я мислиш постоянно. Тези пари сега тук ги нашил в някоя компания, някоя акция или както е модерно сега в някоя криптовалута, да стана богат, примерно от 1000 лева да направя 100 000. Не, че не се случва. Това са реални случаи, случва се, но това не е инвестиране. Това е чиста спекулация и да кажем, че е много малко вероятно да се случи на всички, които го правят. Даже много така граничи с, как да кажем, с невъзможното. Това си е хазарт малко на моменти. Точно така, да. Но хората това ги влече и точно както и твоите познати, те за това вкарват някакви пари, просто за да струват повече следващата една седмица или следващия един месец, без реално да разбират, че цената, която виждат, акцията, която виждат, то е само една котировка. Моментната цена нищо няма как нещо да им каже. За всяка една акция стои компания, стои реален бизнес с фундаменти, както ти спомена, с EPS, с PE ratio, с такива базови основни неща се запознаят поне предварително, когато искат, вече като са си отделили, да кажем една сума, да отделят време. В YouTube има достатъчно безплатно съдържание, където наистина могат да разберат какво е печалбата на компанията, какво е паричния поток, какво е PE ratio, тия неща, основните, с които трябва да са наясно, за да не надплащат прекалено много за дадена компания. Защото сега, като вземеш една компания, която е с 200 PE ratio, ти надплащаш 200 пъти печалбата на компанията. И по принцип, инвестирайки в такива компании чисто спекулативно, трябва да знаем, че по-голямата вероятност е не да се качат от тук нататък. Ако до сега са се качвали, по-голямата вероятност е да паднат. Няма стойност в това нещо. Аз давам пример с реални такива физически активи, примерно. Как, да кажем, този лаптоп, който е пред тебе, примерно цената му е 2000 лева и някой да ти... И понеже някой ти е казал, има някакъв хайп, че тези лаптопи ще скачат, да кажем, следващия месец, но фундамент за това няма. Ти да отидеш и да платиш примерно 10 000 за този лаптоп, само защото ще можеш да го продадеш за 15 000 примерно след една седмица, обаче той може да струва и 2000, което е по-вероятното, т.е. неговата цена да последва надолу спрямо реалната цена, която трябва да бъде по фундаменти. Това е най-така основополагащо, с което е добре да се запознаят хората, някакви основни такива правила и да знаят пак, че инвестирането изисква дългосрочен хоризонт, малко по-дългосрочен поглед, защото пазара върви нагоре и надолу, волатилен е, краткосрочно никой не може да каже каква ще бъде цената на даден актив утре или след една седмица или след една година. Това е ако искат да инвестират в акции, примерно в някоя компания, която произвежда нещо.
Тоест, една компания може да е много добра, но нейната цена към момента може да не е удачна за вход. И това, което може да се случи е, че ти ако инвестираш в нея, въпреки че тя сега е много добра и за следващите 5 години ще продължава да бъде много добра, обаче ти ако си я взел много надценена, на много висока цена, може да се окажеш в положение, при което парите ти след 5 години струват по-малко, компанията е още по-добра, обаче реално твоите пари струват по-малко, просто защото си надплатил супер много за тая компания. Това е при акциите още веднъж. Обаче вече, особено за младите хора, като тебе, има толкова много възможности в момента да започнат да спестяват парите си отрано, примерно като инвестират в ETF-и. Точно така, да. Даже не трябва да имаш някаква определена сума. Ами можеш парите за едно кафе, днеска да си ги инвестираш в някой ETF, да кажем, който следва някакъв широк индекс, който всъщност ETF-а представлява една кошница от активи, кошница от акции, да кажем, като S&P 500, примерно, американския индекс, който има 500-те компании вътре, най-големи по пазарна капитализация. Можеш всеки ден, примерно по 5-10 лева да си вкарваш там и така си спестяваш парите в продуктивен актив, който доказано, айде да не кажем доказано, защото миналата възвръщаемост тя в никакъв случай не е гаранция за същата бъдеща възвръщаемост, но инвестираш в продуктивни активи, които се пренареждат сами и за последните 100 години, примерно, такива индекси връщат по 8, 10, 12% средно на година, което е една много добра възвръщаемост, няма да те направи богат в никакъв случай, но ти тези пари иначе, ако нямаш къде другаде да ги инвестираш в нещо по-добро, може да си ги паркираш там и един ден ще ги търсиш и просто парите ти са спестени и сложната лихва им действа върху тях, компаундинга, натрупват се и просто струват повече и в даден момент, като ти потрябва за нещо пари или пък просто искаш и можеш всъщност да разтовариш малко, да си купиш, да кажем нещо друго, да си подпомогнеш, било то образование, било то нещо за жилищ, за каквото ти трябва. А пък може, дето се казва, и нищо да не ги правиш, просто да си трупаш богатството и да го създадеш, да го изградиш и да го поддържаш. Те повечето хора, аз казвам познати, не говоря за мой близък кръг от приятели, тъй като приятелите ми са доста адекватни на тази тема и се образуват. Обаче ме питат много често въпроса, кога може да си ги изкарам, мога ли да си ги изкарам? Това малко ми звучи като точно хазарт на машинката, може ли си ги... Това е тотално далече от инвестиции. Аз съм им казвал, ти нямаш работа на този пазар, тъй като сега примерно си напред с $100-200, след една седмица може си на минус 500 и цялата инвестиция, това ти не знаеш какво правиш. Това е точно като хазарт. И освен това, много често съм чул, че някои хора теглят кредит. Това за мен е безумие да изтеглиш хикс сума, няма да говорим с точност каква, за да влезнеш в някаква компания. И то не е с цел, как да се изразя, това, което говорим дългосрочно, а спекула и даже говоря за конкретно момче, аз просто му казах, това не го пари, тъй като той допита до мен, като някой, който инвестира, да изтегли около, няма да казвам сумата, да я диверсифицира в два ETF-а и всичко останало в определени компании, като вноската ще му е малка, той си е помислил как има добри доходи, за което му казах, това наистина е хубаво, че имаш добри доходи, за да може да плащаш, но това не е правилният начин. В тази връзка, какво мислиш ти за кредитите, които са в инвестиции, но говоря за тези инвестиции на фондовата борса, когато човека не се е образовал? За мен е безумие. Да, точно така. Безумие. Лесно звучи, всичко е добре на теория, само че най-големият проблем е, че човека като не знае какво прави, точно тогава започва да прави най-големите глупости. Примерно, ще изтегли сега един кредит, ще инвестира нещо, то ще тръгне малко нагоре, ще излезе някоя лоша новина, да кажем, защото то винаги на фондовата борса винаги има за какво се притесняваш, било то всяко е президент там някъде, било то къде има война, било то глобалното затопляне. Ако се върнем 20 години назад, аз откакто така съм на финансовите пазари, не е имал момент, единичен ден, в който да няма да отвориш някой сайт за новини и да няма за какво се притесняваш за инвестициите си. И когато човек не е наясно, той е много голям риск за себе си. Аз обичам да казвам, че най-големия риск
за нас като инвеститори сме самите ние. Не е конкретната акция, не е ETF-а, не е президента, не е пазара, ами ние сме най-големия риск за себе си с това, което знаем, с това, което не знаем и най-вече с това, което си мислим, че знаем, обаче реално нали, не го знаем. Така че тегляне на кредит да инвестираш в нещо само защото нали, то смяташ, че ще върви нагоре, някой ти е казал, това може да доведе до толкова много грешки, може да доведе до зануляване. Буквално. Да. Кредит, особено от по-млади хора, нали, кредит се тегли да инвестираш в нещо, върху което ти имаш контрол да развиеш. Теглиш кредит, правиш има подкаст студио, отваряш го, идват хора, плащат ти правиш нали, подкасти, вземаш, имаш някакъв оборот, отваряш второ подкаст студио. Точно така, да. Тоест ти имаш контрол върху това нещо, то е продуктивно и това е инвестиция, която е нали, с кредит да правиш. Иначе фондовата борса може да бъде място и би следвало да бъде място за спестяване на пари. Не за да търсим откъде да вземем пари, че да вкараме повече на фондовата борса. Нали? Няма смисъл. Това е много важно, когато кажеш да спестяваме пари по този начин, а не да си мислим, че за в 1-2 години ще станем богати. Фундаментална грешка. Да, това е капана, в който 99% от хората, които влизат на борсата, нали, попадат в този капан и то, понеже борсата е нещо циклично, тъй като цените на активите и като цяло емоциите на инвеститорите, нали, те са си циклични, движат се там в корелация с икономически нали, събития и така нататък. И в крайна сметка, когато много хора искат да правят нещо, аз виждам от тебе, нали, Пламена вижда от мене и така нататък, тук излизаме отвънка, аз направих ери колко си пари, да, ама то много скочи това и така се завърта колелото и почва един хайп нагоре, който помпи нали, цените нагоре и това прави 99% от хората. И когато вече нали, започва да има осъзнаване, че това нещо не е реално, примерно да платиш за, както ти казах при малко, за този лаптоп 10 000, пък той да струва 2000, тогава вече цените нали, почват да коригират, хората се плащат, започват да разпродават, цените продължават още надолу. Нали. Това е чисто пазарният цикъл, който се случва на едни 8-10 години, даже по-скоро, нали, за последните 5 години имахме горе-долу 3 такива събития. Първо беше COVID, после беше 2021 края, когато всичко беше надуто и инфлацията беше нали, до небесата, почнаха да увеличават лихвените проценти, тогава всичко нали, падна, 2022 с над 20%, пазара беше в bear market с над 25%, след това се покачи, след това нали, началото на 2024 там с напреженията относно тарифи и така нататък, пак имаше така доста сериозна корекция. Обаче истината е, че като имаш дългосрочен хоризонт и като си наясно, че такива моменти има, и ще има напред и това е нещо нормално нали, от движението на... И това е нещо нормално от пазарния цикъл, като имаш дългосрочен хоризонт, нали, като си инвестирал в добри бизнеси или ако си инвестираш парите всеки месец в ETF и си ги спестяваш по този начин, ти реално ще имаш една добра цена, било то на ETF-те, било то на акциите, когато си ги купувал, нали, когато при спадовете и просто твоите пари ще струват повече напред във времето. Но ако искаш да вложиш хикс сума пари и след 1-2 години да си кажеш, ето аз нали, ще тегля, няма да стане, защото можеш сега да вложиш 10 000 лева и след 2 години те да струват 5 000 лева. Това е. Ако така на случайен принцип ги правиш нещата. И няма никакъв замисъл, защото си го направи, си чува от някого, от Мария или Иван. Да, точно така. Да. Добре, сега, тъй като, пак казвам, някой ще гледа и ще реши да създаде портфолио за него. Сега, мен идеята ми е да се обърна главно към младата аудитория, на моите години естествено малко по-големи, като нали, не трябва да се, това естествено си говорили в една от срещите, че на нашите години портфолиото и риска, който поеме, трябва да е спрямо нуждите и това, което ще правим в живота си. Нали, не може да сравним случая аз съм на 25 и някой, който е на 50, да направим едно подобно портфолио. Аз да си кажа,
той прави портфолио, аз ще взема неговите компании или неговите ETF-и. Защо? Защото той е успешен и това вече години на пазара. Да, ама риска, който той е поел и сега на 50 или отскоро е стартирал един, и риск, който аз поемам е коренно различен. Аз, как да кажа, мога да си го позволя този риск, защото съм млад и имам най-ценния актив, времето. Той като е на 50, със сигурност няма да иска рисковете, които аз искам сега да поема. Така е. И точно идеята ми е, как да се израза, при него портфолиото може да бъде концентрирано повече върху ETF-ти, тази кошница от активи, за която говорихме. И според мен е логично. При мен може да е ETF-и и индивидуални компании. И според теб какво трябва да е съотношението за един млад човек? След малко ще стигнем до какви средства може да отделя като стратегии, но стартирайки как да разпредели, да не влизаме в определени ETF-и, ако искаш може и след това да споделим, но как да направи тази диверсификация, как би било удачно? Значи, отначало, според мен лично, най-добре е да се инвестира повечко в ETF-и, независимо дали си млад или на колко изобщо години си, защото отначало се предполага, че ти като започнеш да инвестираш, ти няма да имаш знанията, няма да имаш опита, няма да имаш, как да ти кажа, няма да имаш, може би, ако си млад, няма да имаш и средствата да направиш някакви по-така сериозни инвестиции, и не трябва, защото много добре трябва да си определиш риск толеранса, т.е. толерантността ти към риска, и съответно вече с увеличаване на твоите знания риска намаля. Това е, което се получава. Тоест, сега един млад човек на 20 години, да кажем, има добра заплата, може да отделя 10%, да кажем, от дохода си, може да се направи портфолио, първоначално в ETF-и, да се върви компаундинга, примерно 70-80%, 90% в ETF-и, да не спира да придобива знания, да се обучава по темата 15, 20, 30 минути на ден, да изгледа едно видео, да прочете някоя статия, 5 странички от някоя книга, за инвестиции да прочете. Това нещо с натрупване дава мега големи резултати. Да, много добри резултати. И след време вече, като има знанията, тогава ще се появи увереността, ще може да седне, да се отвори един калкулатор, да анализира една компания, ако иска в индивидуални компании, да кажем. Ако, да кажем, портфолиото му е 70% ETF, примерно, 30% иска да е акции, може да си вземе, примерно, 4-5 акции там в по-малки проценти, като ги анализирал добре, и вече с времето може така да отнема малко, да изяжда от процента на ETF-те, ако се чувства уверен и иска така да увеличи капитала си повече във времето, но за който и млад човек да говорим, аз смятам, че поне 50% просто е много лесно. 50% поне от портфейла, ако искаме да ни е лесно, да ни е пасивно, би следвало да бъдат в ETF, защото там знаеш, че те нещата се случват автоматично, без изобщо нашата активност. Да. Компаниите се пренареждат вътре, а пък ако иска някой, който и да е млад човек, пак казвам, да инвестира само в акции, да нацели пазара, мога да му гарантирам, че за следващите 10 години пазара ще нацели него. Тоест възвръщаемостта, която ще даде индекса, ще е по-голяма, отколкото той, ако се опитва да купува, да продава акции. Да. Просто акциите отначало би следвало да бъдат използвани като един механизъм да увеличи малко възвръщаемостта на портфолиото ни. Ако от ETF-те очакваме 10%, с помощта на акциите, когато сме ги вземали подценени, както знаеш, в обществото ги смятаме, може да стане тая доходност 12-15, от време на време 20%, и така, компаундинга, натрупването се случва от време на време по-силно. Другото, което препоръчвам винаги на млади хора, като тебе, е да си отделят някой лев за малко по-спекулативни инвестиции, точно поради причината, която изложи ти, че те имат много време. Примерно, гледайки само чисто фундаментално компаниите, чисто value investing като правим, тогава няма да инвестираме в компании като Palantir, примерно, или Amazon, или някакви такива, които в момента, да кажем, са
или много надценени, или изобщо не можеш да им намериш справедлива цена, защото все още нямат изграден фундамента, който да ни послужи. Но имайки примерно една малка сума пари, алокирана в, да кажем, в 10-15 такива компании или актива, нали, като цяло, не само от фондовата борса, това, което може да се случи и повечето пъти, нали, се случва, е, че всъщност само една от тези компании, примерно, както да кажем Palantir направи, да изкара 1600, 700, 2000% възвръщаемост, тя ще избие загубите от всичките други. И се получава така, че ти с една малка сума, с много малък капитал, с много нисък риск, си направил доста голяма възвръщаемост, защото това е най-голямата сила на фондовата борса. Всъщност асиметричната доходност. Инвестираш 100 лева сега, можеш да загубиш колко 100 лева. Това е ако компанията фалира, да кажем. Но ако не фалира, за следващите 10, 15, 20 години тая компания се развие много, ти можеш от тези 100 лева, те могат да струват 10 000 лева, могат да струват 50, могат да струват 100 000 лева. Това е случая с Palantir, да кажем. Това е случая с Nvidia, примерно. Това е. Но иначе класическия, нали, value investing, при него наистина трябва да се обърне внимание на фундаментите на компаниите и вече ако инвестираш с цел да си запазиш капитала, както би следвало да бъде, съответно избираш по-ниско рискови инвестиции, подценени компании, добри бизнеси, защото ти като ги вземеш примерно така подценени, взимаш малко капитал в ръст, взимаш малко дивиденд, ако изплащат дивиденд. И когато са подценени просто и бизнесът е добър, вероятността те да паднат още, нали, е много по-малка, по-голямата вероятност е да се качат. Нали. Съотношението е, примерно сега ако вземеш някоя надута компания, имаш 90% шанс тя да падне, защото е много нагоре. Обаче като вземеш някоя средната компания, която обаче има фундамент добър, вече процентите се обръщат. Примерно 20% има шанс да падне, 80% се качи. Нали, това е. И портфелите отначало трябва да са така по-предпазливо, нали, да не се инвестира в прекалено много акции, прекалено много компании, защото всяка акция, която казах, е отделен бизнес. И ти, за да поддържаш една позиция в портфолиото си, съответно ти трябва да следиш този бизнес, да знаеш по всяко време той колко трябва да струва, кога се заключиш евентуално печалба, ако е вече много над фундамента си. Така че повече ETF-и, по-малко акции от начало, според мен е най-така сейфти зоната. И вече във времето ако някой реши, да кажем, да влезе в някаква компания като Palantir или каквато идея, нали, ако направи дадена възвръщаемост, аз така между другото влизал съм в определена компания, правил съм около 20% и я насочвам към ETF-ите. Може и така, да. Вече всеки си изгражда различна стратегия за него си, нали, според неговия риск толеранс, според времето, което може да отдели, защото ако имаш 5 компании в портфолиото си, трябва да отделяш време, примерно да им гледаш отчети, това. Ако имаш 10, вече, ако искаш да ги правиш нещата като хората, ако имаш 10 компании, не трябва друго да правиш. Не става така да ходиш на работа и междувременно да си цъкаш на телефона, да си купуваш някакви акции. То става. Те така го направиха, че това е възможно и повечето хора така правят. Но повечето хора ще загубят парите си на фондовата борса над 95%, просто точно защото не разбират какво правят. Да, и не разбират какво правят. Да, и най-лошото е, че това, което ти каза, отделя определена сума. Да кажем, някой наистина стартира по този начин. Отделя 10% от дохода си. Може да си го позволи, не е проблем. Постепенно натрупва. Аз мисля, че преди това да го направи, или може да стартира, но все пак да се образова на темата. Той е направил стъпката, но тази стъпка, ако е грешна, имам предвид в компании, които са супер надценени. За мен Тесла е много добър бизнес, но не е добра инвестиция. И в случая влезнала с най-малко сума, но тя постепенно е, нали, малка, във времето се е натрупала. И ако наистина, както така, ти влизаш, гледаш, отваряш телефона, ходиш на работа, всичките активности, ти в един момент ще се озовеш в един капан, в който бил на печалба, но тази печалба е временна и изтрита изцяло по някое време. Точно както е случая с Тесла. Ако се купува покрай най-големия хайп в 2021 година, в момента 4 години по-късно ти си реално на загуба. Тесла няма дивиденд, няма нищо, нали, не дава.
Тоест, парите ти не само, че са били заключени, инвестираните пари, ами реално ти си на загуба, ако сега искаш да ги изтеглиш, да кажем, ще трябва да проядеш на загуба. Затова младите хора, фокуса им винаги трябва да бъде върху тях самите на първо място, да бъдат продуктивни, да се развиват в сферата, в която ще им носи пари това нещо. И инвестициите на фондовата борса просто са един инструмент, който ти позволява да си спестяваш парите по един доказано работещ начин, сложната лихва да играе своята игра във времето напред и твоите пари, паркирани там, да струват повече. Затова най-лесно е в ETF. Най-лесно е, не го мислиш, доказано, работи, да. И много хора, като чуят 10% възвръщаемост, това е сено нищо за тях, обаче това с времето и с натрупването, когато се осъзнае, това е нещо мега голямо. И много малко професионални изобщо инвеститори, менеджери, някакви портфолио менеджери, много малко от тях ще постигнат по-голяма възвръщаемост, отколкото индекса дава, а пък всеки един човек може вече да си вземе някакъв ETF, който следи индекса и просто да го държи и да прибира наградата. И да инвестирам в това нещо. Просто трябва да имаш хоризонт напред, дългосрочен, да инвестираш пари, които можеш да си позволиш да прежалиш. Буквално. Да, защото тези пари, ако не са инвестирани някъде, те нямат, те нямат шанс да струват повече в никакъв случай. Ако са някъде в банката или в къщи някъде, докато когато са инвестирани в такъв продуктивен актив, както са ETF-те, да кажем, една кошница от компании, ти можеш да инвестираш сега, то след 6 месеца може да падне, обаче след още 6 месеца, както стана между другото тая година, след още 6 месеца може да е много нагоре. След 5 години изобщо няма да помниш на каква цена примерно си вземал. Тоест може да има моменти, когато парите ти струват по-малко, но почти много голяма е вероятността, че ще струват повече по някое време. Докато парите не направени нищо, няма шанс да струват повече. Те със сигурно ще струват по-малко. Покупателната им способност се изтрива лека по лека и то всеки ден. А добре, като казахме за сфера, да се развиваме, не смяташ ли, че е най-удачно, в повечето пъти естествено, да инвестираме в тези сфери, в които ние разбираме? Ако да кажем си сферата на фармацията, медицина, да инвестираш някаква част от портфолиото ти да е в такива компании. Ако си сферата чисто на технологиите, в IT сектора си имаш някакво понятие, разбиране за как работи даден бизнес и да се насочваш там. Казвам, защото много хора се насочват към неща, от които не разбират. Фундамента на бизнеса, как работи той и изобщо какви размери може да стигне. Окей, ти знаеш, че се развива, виждаш, че е някакъв тренд, но ти нямаш представа как се случват нещата. Ако не се лъжа, Мониш Побрай точно това споделяш в един клип, че той не иска да инвестира в фармацията, защото той не разбира. Когато не разбира от нещо, той не инвестира там. Точно така. И ти смяташ ли, ето примерно аз съм в сферата на фармацията, инвестирал съм в една американска компания, която е за лекарства, най-голямата аптечна верига. Окей, имам разбиране, виждам какво може да се случи, виждам някои минуси в самата компания, но това в дългосрочен план, като съм видял фундаментите и съм изгледал някои видеа на темата, пообразовал съм се, тук искам да кажа, да натъртя, виждам, че в дългосрочен план това ще ми носи стойност. Но да влезеш в компания, от която или да кажем някаква минна компания, пак ти си в толкова различна сфера, пак граничи с глупост това нещо. Ами така е, да. Както Уорън Бъфет и Чарли Мънгър казват, трябва да стоиш в твоя circle of competence, в кръга си на познание. Защото само единствено тогава можеш да правиш истински добри инвестиции. Иначе, ако инвестираш в нещо, защото сега е модерно, нашумяло, вероятността да се загубиш парите е много голяма. Ти казваш Мониш Побрай, аз мога да кажа за Питър Линч едно изказване, той има такова. Питър Линч той е бил фонд менеджер на The Magellan Fund през 80-те години на Fidelity. Постигаш над 20% средно на година доходност. Той казва така, много ми е странно как хората примерно отиват в магазина, там и
избират тостер, да кажем някакъв, отидат после в другия магазин, за колко време, нали, пече филийки или какво си, отделят първо 3-4-5 часа за това нещо, няколко дена даже, докато си изберат някакъв тостер, обаче ако имат 5-10 хиляди долара, просто ги вкарат в нещо, което някой им е казал, че ще върви нагоре, нали, което по принцип е абсурдно. Повечето хора така инвестират, както се разбрахме. Нали, това не се е променило от 80-те години и сега, особено пък сега, вече когато има толкова много неща, в които да инвестираш. И лесно и достъпно. И лесно достъпно, да. Все повече пари се наливат в това нещо, но ако трябва да бъдем интелигентни инвеститори в стойност, трябва да инвестираме в нещо, което разбираме. Да, няма смисъл да всякато, нали, като работиш, да речем, в някакъв завод, дето произвеждат автомобили, да кажем, ти си наясно с процеса, с технологиите, наясно си с процеса, с технологиите на конкурентите. Това ти дава един такъв много голям edge, нали? Дава ти едно супер голямо предимство да инвестираш в нещо, от което разбираш. Да. Ако не разбираш, по-добре не дей да инвестираш в него. Със сигурност вече в човек, в която и сфера да се развива, в която и сфера да работи, има компании по лично търгуване, които може да седне, да анализира, ще ги разбере много по-добре и ще може да направи смислена инвестиция в тях. Да знае къде всеки месец или евентуално в зависимост от периода, в който може да реагира, да инвестира, прави на пазара. Сега като аз казах всеки месец, искам да направим коментар за lump инвестицията, lump sum, нали, която е с по-голяма сума наведнъж, и dollar cost average, която е всеки месец по-малко ли спрямо възможностите. Лично твое мнение, нали, никой не задължаваме с това, но кое смяташ, че за млад човек е по-подходящо? Ако предположим, че младият човек, ако има събрани пари, те ще са, нали, това ще са му събраните пари. Няма да има, както примерно един човек на моята възраст, да кажем, близо 40 годишен, може да има, нали, повече пари, които може да си позволи да сложи, да вложи в някаква инвестиция и няма да му потребят. Но ако предположим, че младият човек заделил примерно 5 или 10 хиляди лева и това са му всичките спестявания, да ги инвестира с lump sum, за мен не е удачно. Много по-удачно според мен е Dollar Cost Average стратегията. Тя е доста по-безопасна, особено от начало, когато навлизаш в това нещо. И с този тип стратегия, реално, ако инвестираш особено в ETF-и, тебе не те интересува цената на самия актив. Ти просто, както казахме, си спестяваш парите по този начин. Просто когато цената е по-нагоре, приемаш, че за твоите пари купуваш по-малко дялове, а когато е надолу, купуваш повече дялове и така имаш една добра осреднена цена. Да. Парите са спестени по един доста умен начин. Така че определено Dollar Cost Average стратегията е по-ниско рисковата, по-безопасната за младите хора. Lump sum инвестицията, тя вече е удачна, когато, нали, се развиеш, да кажем, като инвеститор, следял си някаква компания 1-2-3 години, тя пада на справедливата цена, ти виждаш, че всичко е наред на компанията, или пък даже целият пазар, нали, пада, тогава е удачно lump sum, защото вероятността след това пазара, той със сигурност, нали, ще се качи пак и вероятността този ход да е по-удачен вече е голяма. Отколкото да кажем, имаш сега едни пари и ги изхакаш всичките на някоя криптовалута, примерно там, или на нещо, което или няма фундамент, или нещо, нали, фундамент, който не разбираш. Защото ти даде при малко примера с Тесла, доста хора, нали, са заключени пари в тази компания, защото тези хора, които инвестираха 2021 година, те се хванаха на въдицата, че, нали, всички след 4-5 години ще караме Тесли и ще навозят роботи и така нататък, пък то няма нищо общо. Виждаш реалността. Да. Каква е? Не може, просто трябва да си наясно с процесите на даден бизнес и да си наясно, че Тесла не може да произвежда 2 пъти повече коли, нали, всяка година, защото
ако го съотнесем това в контекста, нали, на сложната лихва с натрупване, то става нещо абсурдно. Няма как всички хора изведнъж. Няма инфраструктурата за това нещо. Да, много важно. Няма ги, много неща ги няма. Конкурентите, нали, не спят през това време. И към момента можем да видим, че почти всеки един автопроизводител има, нали, електромобили. Това нещо се развива от всеки, изяжда пазарен дял. И конкурентното предимство на компанията като цяло започва така да утихва и сега се търси, да кажем, други сфери, в които така да се развива. Не, че е лоша компания, тя е много добра компания, но просто така работи капитализма. А то, впрочем, за Dora Cost Average, аз преди бях останал с впечатление, но това не разбиране от моя страна, че няма значение за ETF или акции всеки месец по-малко. Нали, за осреднената цена, аз така бях го разбрал първоначално. Ако да кажем съм закупил Google, аз знам, че отделям си по $200 или зависимост от сумата всеки месец. Обаче след това се усетих, че това мога да го правя, нали, и е по-логично, когато има даден спад, а не когато е по върховете, защото през това време аз мога да си натрупам сумата и когато настъпи тази корекция, когато достигне до една справедлива цена, ако мога така да се изразя, тогава да насочи тези средства, тъй като понякога, то даже не понякога, аз смятам, че Dollar Cost Average за ETF е супер. Всеки месец по-малко. Обаче за акции не е правилната стратегия, ако, нали, говорим, че е случай леко надценена компанията. Ако е в корекция, супер. Или вече стига до тази справедлива, както казах преди малко, мисля, че е най-добрият вариант. Точно така е, да. Dollar Cost Average стратегията като цяло е удачна за постоянно, нали, прилагане. Да. Единствено само при индексите, при ETF-те. За акции не. За акции, когато си много сигурен в справедливата цена на някоя компания, тогава вече можеш да нали, ако е 2, 3, 5 месеца подценена, може да си вземаш да си осредняваш цената, или ако си взел, ако тя е паднала примерно с 5-10%, да вземеш още, нали, да осредниш още, но както казахме преди малко, всеки един бизнес има справедлива цена. Тоест, тя не е в никакъв случай фиксирана. Справедливата цена, нали, тя е една зона, с която трябва да се съобразяваме. Просто трябва компанията да струва поне толкова, колкото трябва да струва според своите резултати, според своите фундаменти. Когато е над това, няма смисъл, защото ако правиш Dollar Cost Average, ти ще купуваш все по-надценена компания, по-скъпа, след твоята средна цена ще дойде и тук горе, нали, ще се покачи нагоре, и както става с Tesla, да кажем, както става с Мета, примерно от 2022 година, тя Мета се възстанови, но кой ти гарантира, че примерно ще се възстанови? Като падне всичко и примерно 5 години може да се прави Dollar Cost Average, всичко да бъде изтрито, както много компании, нали, го направиха. Особено ако не плаща компанията дивиденти, а пък и да плаща, тя като падне с 50-60%, това вече започва да вреди, нали, на самия бизнес. Самата компания почва да си намаля дивидента, спират го и такива неща се случват. Но Dollar Cost Average е безопасно в индекси за спестяване на пари. Акциите не става така да буташ в някоя акция, просто защото това е единична компания, прекалено рисковано е. Докато като го правиш в ETF-а, една компания като падне много или като просто спре да бъде добра компания, тя бива изваждана или сваляна надолу, друга компания влиза на нейно място. Нали, това е без твое участие. Автоматично заместване. Точно така, да. Точно така дават, нали, те популярните ETF-и, дават по 10% средно на година. Защото ако си инвестирал преди 30 години, да кажем, компаниите в индекса са били едни. Едни сега са други. Сега са съвсем други. Но ти, понеже си инвестирал тогава и си го правил регулярно, ти ще имаш експозиция към тези текущите компании, към тяхното развитие. И това е супер, защото това автоматично замесва ни спестява на нас, едва ли не да се чудим ние какво да правим, ако ние трябва да се борим с индекса, тъй като на мен са ми предлагали преди години да в взаимни фондове не инвестирам, което за мен пак не е много коректно, защото или аз лично не ги харесвам, тъй като не смятам, че добре ги менежират парите. Ти какво мислиш за това нещо? Аз съм на същото мнение, нали, ти не ги харесваш, защото си наясно, че всъщност повечето взаимни фондове няма да дадат дългосрочно възвръщаемост по-голяма от индекса.
взаимните фондове, общо взето, те са актив, но не за теб. Нали? Те са актив за всички други по веригата. Ти си ти си първия, който дава парите, но ти си последния после, който взема пари обратно. Нали? Взема възвръщаемост, първо се награждават себе си там портфолио менеджери, знаеш, има някакви взаимни фондове, входни такси, има такса управление доста висока, нали, като... Тъй, че взаимните фондове за човек, който има 10 часа да отдели да разбере що е този ETF и да си направи акаунт някъде в някой брокер и да си купува ETF и няма смисъл просто няма смисъл от тях. Да. И преди малко каза, че всъщност никой нищо не гарантира, аз това искам да натъртя, че наистина на тази фондова борса и изобщо света, никой нищо не е гарантирано нищо. Така му ли, нали, определени инвестиции, тъй като много неща могат да се променят. Имаше един цитат, нали, ако те е страх от мечки, не ходиш в гората. Точно така, да. Нали, инвестирайки на дадени места, нали, никой не може да гарантира. И аз тук имам един въпрос, който много съм се чудил. И сега ме е интересно ти да споделиш твоето мнение. Да кажем, аз инвестирам, хоризонта ми е поне 10 плюс 20 плюс години. Нали, важно е да сме адаптивни инвеститори, това отново трябва да се каже. Нали, ако има някакви проблеми в компанията, по-добре е да изгледа някаква печалба и да се насочим към друга. Адаптивността е много важно. Но ако след, да кажем, 10 години се случи, и аз съм на печалба и съм си казал, тези пари сега ще отида, да кажем, за новия ми бизнес или за апартамент на детето ми, защото това съм го чувал между другото от хора. И последната година нещо се случва и да кажем COVID-19, кризата, 2020 рязко надолу. Сега, какво е правилно тук? Защото ти в един момент си казваш, че аз инвестирам, всичко е наред, уж смятам, че разбирам пазарите, добри инвестиции съм направил, всичко спадна, тия 50 или 100 хиляди лева, измислям се, не? Печалба изведнъж няма. Как е удачно да се менижира това портфолио във времето? Когато имаш крайен хоризонт, най-удачното нещо, което трябва да направиш е просто да, ако ти е 10 години хоризонта, на 7-та, 8-та година да почнеш да се осушваш, нали, лека по лека, или да започнеш да разтоварваш, или да започнеш да си заключваш, нали, печалбите. Това е правилният начин. Това е правилният начин. Когато имаш фиксиран хоризонт, няма друг начин. Или ако избереш да започнеш да разтоварваш, какво ще ги правиш тези пари, като продадеш тези активи, които са ти дали печалба? Дали ще ги паркираш някъде в някои други компании по-ниско рискови, които ти дават някаква дивидендна доходност, или пък ETF, или пък в облигации, или ще вземеш, нали, нещо друго. На тези въпроси трябва да си отговориш, ама то, нали, ти като имаш 7, 8, 9 години да го мислиш, така иначе ще имаш отговорите. Да. Добре, в тази връзка, като, нали, говорим за дивиденти и прочие, окей, споделихме преди това за S&P, обаче, нали, S&P 500 ще спомена случая за XR8, който е акумулиращ. Може ли, все пак, тъй като не предполагам, че хората, които ще гледат, нямат някакви бейсик познания, нали, могат да разбират някакви част от нещата, но ще го гледате хора, които тотално нямат представа за инвестиции. За бързичко само да споделиш разликата между акумулиращ и дистрибутиращ ETF и към какво, може би, ако така мога да се изразя, е правилно да се целим ние като начинаещи инвеститори? Значи ние, европейските инвеститори, имаме избора да инвестираме в два типа ETF-и. Единият е дистрибутиращ, или т.е. нормалният тип ETF-и, как те работят на принципа на акциите, т.е. дивидента се управлява чрез изплащане към дадения акционер. Вземам аз, примерно, някакъв ETF, той дава 2% дивидендна доходност към момента, ако струва 100 евро, 2 евро на година трябва да ми влизат като кеш в моята сметка. Това е, нали, дистрибутиращия дивидента ETF, а пък акумулиращия, той е по-така удачен за по-начинаещи инвеститори, които имат дългосрочен хоризонт, тъй като, особено когато дивидента не е кой знае колко голям, защото това, което се случва при акумулиращите ETF е, че фонда, реално, който управлява ETF-а, акумулират, реинвестират автоматично дивидента и го акумулират в цената на самия актив. И реално ти тези 2 евро ги виждаш като по-висока цена. Тоест няма да ти струва, примерно, ако е върнал индекса 10% за годината, при дистрибутиращия ETF ще имаш актив, който струва 110 и, да кажем, 2 евро дивиденд. Примерно, нали, хипотетично казвам, бързи такива кръчмарски сметки.
като кеш в акаунта ще го имаш този дивиденд. А пък при акумулиращия просто ще виждаш 110 плюс 2, 112 евро. Нали, като толкова ще струва самият ти актив. Да. И вече, нали, когато става въпрос за по-малки дивиденти, понеже ако искаш да се засилиш възвръщаемостта във времето напред и повечето индекси, те са, нали, възвръщаемостите им са с реинвестирани дивидендите. Тоест дивидента реинвестира се. Ако го правиш ръчно, при дистрибутираш вариант, съответно на всяка реинвестиция ще имаш такса, нали, доста по-неизгодно излиза, докато при акумулиращия няма такова нещо, просто той се натрупа по-бързо в цената и вече даден момент, като искаш да усвояваш от тези пари, да реализираш някаква печалба, нали, при акумулиращия ETF варианта е единствено и само да продаваш дялове, като класическата схема е, да кажем, ако инвестираме в актив, който носи по 10% средно на година, класическата схема е 4% от стойността на портфейла ни приноса тегли, след определен период, останалите 6%, нали, си остават там да се олихвяват. Да се работи с лихва. Тоест, реално, ако търсим капиталов ръст, акумулиращият е удачният вариант. Да. И може би заради това, че сме начинаещи, идея точно това да акумулираме, да натрупаме във времето и вече след това да мислим за дивиденти. Да, точно така, да. Да, тъй като моето портфолио е, както казах в началото разговора, и от ETF, така и от акции, ще го спомена, мисля, че не е проблем. Като дивиденден ETF, аз съм се насочил към TDIV, харесва ми, проучил съм определени неща по него, изплаща си. Дори имах и към тези опционерските новите, даже има малко количество там. За тях какво мислиш, които дават около 7-8% ли беше, ако не се Да, 7-8, даже има един, който дава 10% към, нали, моя йилда. Какво да мисля? Аз пак ще кажа, че това му е хубавото на фондовата борса, че, нали, ти като си адаптивен, като си в едно такова общество като нашето, при тебе се откриват мега много възможности, защото аз като съм стартирал, нали, с инвестициите, то нямаше изобщо такива неща. Тези опционерските ETF за нас, европейците, изобщо ги нямаше до преди година и нещо. Сега вече ги има. Тоест ти можеш, нали, с долар cost average, както кафета пием, да кажем, нали, с парите знаеш, за едно кафе можеш да си долар cost average върш в такива ETF-и. Дивидента си се реинвестира. Общо взето можеш. И супер хубавото нещо е, че каквото и да си направил, ти можеш буквално за минути да го пренастроиш, нали, да махнеш един ETF, да включиш друг, ако виждаш по-голяма възможност. И това във времето напред гарантирам на всеки, че, защото много хора скачат, нали, с това нещо, аз сега искам да инвестирам тук с хоризонт 20 години, в какво да инвестирам. Ти почни, нали, ще разбереш във времето напред в какво да инвестираш. След 2 години ще е друго, след 5 години ще е още по-друго, ти ще си на различно ниво, знанията ти ще са на различно ниво. Да. И така. И когато искаш да се развиваш в тая област, ти наистина ще го правиш, ще се развиваш и ще печелиш повече. Тоест опитът тук реално може и самата ти визия във времето се изменят. Точно така. Да, тъй като 5 години може да е един хоризонт, след 10 друг, а това не спира ли всъщност много хора да инвестират, тъй като много ги премислят нещата. Нали, то е хубаво да си дадеш, нали, оценка и какво искаш да направиш и фундаментален анализ, ако трябва и технически, но това овъртинкване за всяко едно нещо, сега ще стартирам 20 години, 30, не са ли ни такива прекалено големи думи и обещания, края надцелване на пазара? Повечето хора искат да им е лесно. Тоест те сега, ако мога аз да им кажа да речеме, ето, инвестирай в това за следващите 30 години, резултата ще е това си. И те това ще почнат да правят, без да мислят, нали, как могат, това нещо реално може ли да стане и така нататък. Аз, нали, на никого не съм си позволил да го казвам, защото бъдещето никой не може да го предвиди напред. Няма как се случи, затова трябва да сме адаптивни инвеститори. И сега, че си мисли, че ще инвестираш за 30 години, той е, Морган Хаузел има една книга, Same as Ever се казва, същото като преди, мисля, че и на българския има. Той казва така, да кажеш, че си дългосрочен инвеститор, само по себе си не означава нищо. Да. То е, нали, като да кажеш, имам идея за бизнес, примерно. Всеки има. Нищо.
Да кажеш, че си дългосрочен инвеститор, той пише така в книгата. Означава се едно да застанеш в подножието на планината Еверест, да посочиш върха и да кажеш, аз някой ден ще отида там. Ма как ще отидеш, с какво ще отидеш, кой ще те закара, нали? Как ще се върнеш. Нали? Това са толкова много неизвестни. Така че за 30 години напред можеш да си кажеш само едно. Аз ще инвестирам. Вече точно в какво, нали? То ще зависи от твоето развитие, от знанията, които имаш. И така. Тоест хората не би трябвало, особено по-младите, да си заключват мисленето и да искат да го заключат. Да, по-лесно е, нали, така да се разсъждава, но по-важното е да искаш да се развиваш в тази сфера и колкото повече узнаваш, толкова повече инвестиционни възможности ще се откриват пред тебе. Нали. Това е било то на фондовата борса, било то в смисъл той във всеки един аспект, с каквото да се занимаваш. Ти знаеш, сега примерно преди няколко месеца направихме един курс за опции, нали, т.е. използването на опции като дългосрочни инвеститори. Това улесни вече знанията за това нещо. Той курс стана 12 часа, със Светло го правихме от обществото. Това улесни толкова много, отговори на толкова много въпроси и даде реални, как да ти кажа, реален шанс на хората просто да правят нещо, което до сега са чули как да правят. Да използват инвестициите си, които имат, по начин, който, нали, да им създава допълнителна доходност, компаунинга им да върви на всякакви пазари. Тоест, ти ако не искаш, нали, да се развиваш, ако нямаш очите да го видиш това нещо, няма как да стане. Защо ще се ограничаваш? Примерно, че 30 години трябва да прави едно и също нещо. Нали? Това е. При 30 години не можеш да инвестираш в тези неща, които... Така, да. Нали, през 2006 година, аз като съм започвал, аз съм нямал представа, нали, от тези неща. Нямало е акумулиращи ETF-и, нямало е, нали, опционерски ETF-и, нямало е толкова много неща, обаче сега има. Нали, аз преди 30 години, ако съм се хванал и да кажа, сега ще инвестирам тук, примерно в едно нещо, или в две неща, или в 5 неща, аз ще съм загубил много. От, нали, много потенциално пропуснати ползи ще съм имал. Аз между другото смятам, че този начин на мислене на хората е свързан с това, че искат да направят това, да се чувстват спокойни и оттам нататък вече да не мислят за нищо. Това да ги оставят парите си работят. То по принцип, нали, то няма нищо лошо, ако се замислиш от страна на това, ако е в някой ETF и не разбираш в S&P 500, това, което казахме за XR8, което е за нас европейците. Супер, нали, няма нищо лошо. Идеята е, че ако са се насочили към индивидуални акции, как ти каза, следят отчети, интересуват се, най-вероятно там и забравят за тия пари, нали, предвид, забравят не като да са им последните пари, а като нищо не следят за компанията, какво се случва, вече адаптивността я няма. Знанията, които трябва да насочват към тях, ги няма и това вече пак се превръща в една негативна нотка, която пак няма да ги доведе до някакъв резултат. Да, тя дарена инвестиция, която, нали, обърнеш гръб, тя рано или късно става токсична инвестиция. Тоест ти не помниш що си я взимал, на каква цена си я взимал, какво да я правиш, не знаеш, почваш да питаш сега ще се качва ли, или пък ако е паднала, само, нали, да се върне и ще я продавам, то никой не е казал, че ще се върне, нали, като е паднала, защото както казва Бъфет, пак ще го цитирам, тя акцията не те познава тебе, ти си мислиш, че трябва да струва, защото си я купил толкова, поне трябва да се върне там, че да я продадеш, тя може никога да не се върне. Между другото, аз наскоро пуснах една статия и видео, точно на workshop-а за ETF-те си говорихме тези неща в различните градове, че от 1926 година насам, това са официални статистики, това са близо 100 години, от 26 000 публично търгувани компании в Америка, само 2% от тях са дали доходност, която е малко над доходността по държавните облигации. А пък изследването, като са го пренесли от 1990 до 2020, 30 години, в световен мащаб вече, от 64 000 компании от цял свят, всъщност, нали, процента там е пак нещо такова, сходен. Тъй, че винаги една шепа компании ще даде голямата разлика. И ти, ако се мъчиш да ги нацелиш, особено пък ако ги забравяш, нали, няма да станат нещата за тебе. Затова, ако искаш да се гарантира, че ще имаш някаква пазарна възвръщаемост нормална
инвестираш си в някой индексен ETF и просто я получаваш. Живееш си живота, нали, отделно, развиваш се, действаш, спестяваш част от парите си на борсата и това е. Аз фондовата борса никога не съм я приемал за място, където да правя пари. Това не е трейдинг. Да спестяваш. Да, това е просто, нали, инвестицията по начина, по който аз се разбирам, е точно така. Тоест да спестяваш и постепенно да ги увеличаваш. Това ти е идеята. Точно така, да. Просто спестяваш си парите, те струват повече в добри активи, нали, в смислени активи. Не за да не ги слагаш там, за да ги удвоиш колкото се може по-бързо. Просто ги слагаш там, защото е по-ниско риско, защото си премерил ти самия риска и просто защото инвестираш нещо доказано, което, нали, е много по-добре, отколкото да не ги правиш нищо. Добре, а в тази връзка, да кажем в Interactive Brokers, тъй като аз в него, нали, използвам като брокер, в него, нали, инвестирам като средства, има, как да се изразя, има възможност дори с $1-2 да инвестираш някъде. Обаче има и такси. И тук искам и това да го кажем, смятам, че е полезно за хората. Окей ли да инвестираш всеки ден там по $20-30 или е по-добре на месечна база? Защото аз на месечна инвестирам. Да. По-добре на месечна, защото ти като инвестираш, ако инвестираш в ETF, нали, през Interactive Brokers, най-малко €25 е комисионната. Затова по-добре е всеки месец да си инвестираш в активите, които си решиш. Даже можеш да си автоматизираш процеса, можеш да направиш автоматичен превод към брокера, автоматично брокера ти купува. Това е. Трябва да се внимава с комисионните, защото те ти изяват от възвръщаемостта. Да, тази възвръщаемост в един момент ти си мислиш на добра, като теглиш чертата на края на годината. Сега ние тук казваме, нали, можеш да инвестираш по 5-10 лева на ден, но то не е буквално това. Да. Има брокери, които го позволяват това нещо, нали, брокери без комисиона, но нали, ти не я виждаш комисионата, те по някакъв друг начин си я слагат, нали, там в спреда между цените и така нататък. Най-удачното е просто 5 или 10 лева, ако толкова можеш да отделиш днеска, имаш си ги там в някоя сметка, примерно в Revolut и всеки месец автоматично ти се превежда нещо спестеното там към брокера и си купуваш веднъж на месец напълно достатъчно. Да, т.е. това вече ти не го мислиш, то се автоматизира процес. Колкото повече си го автоматизираш процеса, толкова по-добре. Защото иначе почваш да мислиш, то сега какво си стана, то може да падне, нали, тогава ще взема. Ако се опитваш да нацелиш пазара, няма да стане, защото статистиките показват за колкото и години назад да се върнем. Примерно най-прясната такава е от 2003 до 2022, 20 години. Ако си пропуснал само 10 дни от най-добрите дни на пазара, те следват непосредствено след най-лошите такива. Съответно, твоята възвръщаемост ще е наполовина. Ако си пропуснал 20 дни и 30 дни нагоре, ти реално може и да се на загуба. Или да е някаква много малка печалба, която за този период така е. Не си заслужава. Добре, това исках да акцентирам за брокера, но пак искам да споделя вече към края на разговора за заблуда, че ни трябват големи суми пари, особено като начинаещи. Да, вече ако имаш, както казахме, си на по-голяма възраст, имаш по-голям капитал, разполагаш, можеш да стартираш, но според теб, ако, както казахме в случая, изграждаш дайно портфолио, имаш някакви възможности, и ETF, и акции са ти, как да се изразя, най-правилно да се насочиш към тези скучни компании или към тези, така скучни мое изказване, нали, как аз ги виждам нещата, скучни компании, или да се насочиш към компании, които са тренд, защото, да кажем, Nvidia април месец тази година, ще изложа 11 или 12 април, кога беше датата, но имаше голям спад. Аз тогава аз в принцип инвестирам в Nvidia, не съм я закупил на, на много добра, имам някаква много малък ръст, в смисъл такъв ръст, по-скоро имам предвид, имам много малък дял, който съм закупил. Просто защото търсих, нали, това изпомпване на цената, това движение на цената, за да може след това да продам и да насоча към другите ми по-сигурни инвестиции. Мисълта ми е от април, когато имаше спад, до сега аз съм направил около 15 до 20%. Нормално ли е PE-то на такава компания да е висок? Защото технологичните компании
но според мен лично нормално част да имат по-голямо PE спрямо други компании, да кажем в минния сектор или такива, които добиват. Тоест не трябва да сравняваме сектор с сектор PE с PE, тъй като са различни. Така е, да. Значи, когато сравняваме една компания с друга, сравняваш една компания с друга от един и същи сектор. Сравняваш ябълки с ябълки, круши с круши. Нали? Това е правилният принцип, как би следвало да се извършат нещата. Но нали, надценените компании, те си имат високо PE и то самото PE ratio като показател не е достатъчно нали, единичен показател, но колкото по-високо е, толкова повече означава, че хората надплащат. А защо надплащат повече хората? Просто защото много вярват, че компанията ще се покачват нали, бъдещите печалби. Няма лошо, то може и да стане, нали? Може и да не стане, но в това като цяло няма стойност. Нали? Това не е value investing, както е духа нали, на този подкаст, но ако трябва да говорим за конкретно портфолио и може би ти искаш да попиташ, аз така го разбирам, дали да вкараш в портфолиото си такива нали, компании. Да. Аз бих казал не чак в портфолиото си, прямо където инвестираш, да кажем всеки месец в ETF-и, ами както ти казах преди малко, отделяш се една сума, инвестираш в 10-15 такива компании, забравяш ги тези пари, нали, малко пари са с тях, без тях, все тая. След 10-15 години ще ги търсиш, защото те могат да струват много повече. Не знаеш, бъдещето никой не може да го предвиди. Не знаеш Nvidia дали след нали, ако се върнем 3 години, 4 години назад, никой изобщо не Nvidia беше компания правеща, нали, беше известна с видеокарти си за гейминг, за игри. Гейминг сектора, да. Сега вижте за какво става въпрос. Нали. Кой можеше да каже, че това ще стане? Нали. Нямаме кристална топка. Никой не знае коя компания е следващата Nvidia и Nvidia изобщо може след 5 години да има друга компания, някоя даже или нова, или някоя от съществуващите, която примерно ще има следващо нещо някакво. Нали, сега има AI, 2000-та година е имало нали, интернета, там сега е бил 80-те, 70-те, 80-те години е бил петрола, след 10 години ще е нещо друго. Тоест кристална топка нямаме. В такива компании с такива нали, показатели, не че Nvidia няма фундаменти, тя е много печеливша компания с парични потоци, с всичко, но общо взето дали в тая компания или в друга, като инвестираш ти няма как да инвестираш на база фундаменти, защото като прогнозираш за следващите години, те сметките не излизат, нали, когато прогнозираш в някакви нормални такива граници. И съответно просто трябва да направиш един залог и да си готов да ги изгубиш тези пари. Затова казвам, че просто прежалваш ги. Нали, много по-добре е, примерно, ако имаш 1000 лева, вместо да ги държиш скътани нали, в банката или в къщи, да ги алокираш по някакъв такъв начин, примерно в 10 такива компании, защото 1000 лева след 10 години банката нищо няма да са ти донесли. Тук в тези 10 компании може 10 да кажем да фалират, обаче може да стане така, че една или две или три да ти донесат, да ти дадат мега добра някаква доходност, която да е много над тези 1000 лева, точно заради асиметричността на пазара. На фондовата борса. Да. Добре, като казах 1000 лева, сега ми изниква въпроса. Ако сега си на 25 години, нали, моята възраст точно, обаче имаш знанията, които ги имаш, как би разпределил тези 1000 лева? На база на това всичко, което си говорихме. Може да не споменаваш определени компании, ама някакво примерно портфолио. 1000 лева имаш в момента, заделени. С тези всичките знания, които имам към момента. Бих намерил поне със сигурност, нали, половината пак би ги сложил в някой ETF. Да, 50%. И другите 50% би ги разпределил между, може би 20% или 30% в такива компании, които са с голям потенциал, но нямат фундамента все още. И останалите 20% нали, в някои подценени така компания. Ако това са единствените ми 1000 лева. Иначе ако са 1000 лева със стойността им сега и ако знам, че следващия месец пак ще имам 1000 лева и последващия месец пак ще имам 1000 лева, направо ще си избера 10 такива компании, които да ги алокирам, да сложа по 100 лева, да ги забравя и може би с 10-20% даже ще си купя примерно биткоин, нали, там за 100-200 лева.
Защото и там не знаеш, нали, какво ще стане, потенциал голям, що да нямаш. 117 хиляди долара, 120 наближи. Да, така, точно така. Тъй, че, нали, кристална топка никой няма, но това бих направил. Тоест пазара не е рационален и той може да остане така доста дълго време и колкото ние по-дълго остане инвестиран на него, толкова по-добре. Защото 2-3 години ако си на пазара, най-вероятно, 2-3 години нищо не, най-вероятно ще се губиш парите, ще продадеш на загуба. А ако си във времето, най-вероятно, както казахме и за кризите, и войните, и всичко, което е, те ще подминат, качествените бизнеси ще останат, те ще продължат да произвеждат. Така е, да. И ще се запазват времето. Хората стават повече, потреблението върви и големите, нали, бизнеси, добрите бизнеси са тези, които продължават. Те, нали, най-големите бизнеси, дори те от време на време те започват да диктуват като цяло потребителските нагласи. Да. Така е. Ето сега примерно с изкуствения интелект, с Google, с ChatGPT, нали, с OpenAI, с всичкото това нещо, което то те първа започва, съответно те ги оформят тези неща. Както смятат те за добре и ние се съобразяваме с това нещо. Ние като потребители можем да дадем някакъв фидбек, примерно, чисто от потреблението. Те не че ще напитат, но чисто от потреблението, нали, какво търсим, какво си, що си, защото и Google, и Meta, и Apple, там и всичките тези мега големи компании, те знаят, примерно, ти какъв цвят лаптопи харесваш. И ти като си влезеш в телефона и то ще ти показва такъв цвят, нали, лаптоп. Цялата тая, всичката база данни, те я имат налична и до голяма степен влияят самите те, вече толкова са големи, че влияят на нашите потребителски нагласи. Да. Добре, като последен финален въпрос, съгласен ли, че инвестирането на фондовата борса, пак казвам, инвестирането на фондовата борса изобщо не е за всеки и дори повече хора изобщо не трябва да влизат там? Ами, ако ще влизат като 95% от хората, за да купят някоя акция, само защото ще върви нагоре, да. На 100% съм съгласен, че е така. Повечето хора не би трябвало изобщо да инвестират, защото това не е инвестиция. Нали? Това е чисто спекулация. Но мога да кажа, че живеем вече в такова време, че абсолютно всеки има възможността да се научи напълно безплатно да спестява парите си по един такъв умен и доказано работещ начин. Така че повечето хора винаги ще изберат първото, нали, да направят някакви бързи пари. Ако може да не ходят на работа, да направят, нали, милионите, обещават им са някакви неща, мислят си някакви неща, това няма нищо лошо. Тоест то има, обаче повечето хора винаги ще са така. Нали. Това нищо не се е променило преди 100 години и сега. Да. Хората винаги ще търсят по-бързото нещо и по-нашумялото нещо. Да, т.е. те няма да си направят труда дори да разберат какво правят и защо да инвестират тогава в такъв случай. Да. Пропилени пари, крайна сметка. Аз се надявам, нали, хората да се вземат стойност този разговор и да я приложат. Защото просто знанието, ако не се прилага... То изветрява. Да. И тия инвестиции, тия акции, ако чакат пак пазара, сега да пада, пък след това да влезнат, пък тази криза, пък президента на Америка и така нататък. Не става. Винаги има за какво се тревожиш на фондовата борса и в крайна сметка живота е един. Първо ти имаш 20-30 години, ако си, нали, като те 20-30-40 години да си инвестираш парите. Ти не можеш на всяка криза, нали, да се отказваш, после да се чуеш кога да влезеш. Просто губиш време. Сложната лихва дава резултат след време. Ти това време изтървеш ли го, събудиш ли се първо на 40-50 години, че искаш да инвестираш, ти чуря са за 5-10-15 години не може да направиш. Да, затова аз казах в началото на разговора, че времето е ни от най-ценните активи. Да. Най-важното е да си наясно с реалността, т.е. да очакваш реалното, да не очакваш неочакваното. В смисъл да не чакаш сега като инвестираш в S&P, ако почнеш днеска, след 5 години да не ходиш на работа, защото повярвай ми, има и доста хора, които точно това си мислят. Или като си купиш за $1000 биткоин, след 10 години, нали, да си някъде в някоя друга държава, там в някой екзотичен остров, да си живееш както искаш. Да, няма реална представа. Да, просто и това всичкото произлиза от липсата на знание. Да. Така че от фондовата борса аз мога да кажа на твоите зрители, че
ако подходите към фондовата борса с искането да забогатеете, няма да стане вашата работа, може би. Да. Фокусирайте се върху това, нали? Богатство се изгражда от самите вас. Тоест, фокусирайте се върху бизнеса, който развивате, върху кариерата, която развивате. Фондовата борса е просто едно помощно средство, което ни позволява да не губим парите си. Те са инвестирани в доказани, добри активи и просто да струват повече във времето напред. Тоест, фондовата борса можем да кажем, че запазва, нали, богатството ни. Нашата работа, нашата дейност го изгражда, прави го, а вече фондовата борса просто е едно място, където можем да си паркираме част от парите и да не ги губим, защото иначе, както се разбрахме, ние ще ги изгубим. Добре, Митко, благодаря ти за този разговор. Смятам, че наистина беше полезен и практичен, защото хванахме, нали, много интересни теми, които буквално сега, ако някой го изгледа, може да има поне някаква представа, че нещата не са толкова лесни. В смисъл такъв, че няма да стане изведнъж, но ако положат необходимите усилия след работа за час и половина, както ти каза, 10 часа, за да направи разликата между инвестиция негова лична фондовата борса и вземен фонд да се доверява парите, кое е по-добро, всеки може да разбира себе си. Като така, не забравяйте да харесате видеото, съответно да коментирате. Интересно ми е вие какви инвестиции имате на фондовата борса, правите ли, ще стартирате ли и съответно се абонирате за канала, защото по този начин не спомагате за развитието му. Отделно абонирайте се за канала на Митко, Димитър Ангелов, тъй като той качва много полезни видеа, има бюлетини редовно, вторник и четвъртък. Съответно, престанете се към него Discord общество, ако смятате, че за вас това ще е полезно, ще ви дава стойност. И да, общо взето ще се видим в следващото видео. Чао! Чао от мен! Чао!